Здравейте! Казвам се Йоана Иванова и миналата година успешно завърших първа испанска гимназия в София с отличен резултат по български език и литература с помощта на Студио S и невероятната преподавателка Лили Йонкова, без която помощ не бих могла да успея да запиша испанска филология в Софийския университет Св. Климент Охридски сега.